Здравейте! С вас е Розалия Скалбатис, вашият нумеролог. Ето, че дойде време и за майският нумероскоп. Месец май ще ни позволи малко да отпуснем ритъма на живот. Все пак трябва да отпразнуваме и празника на труда. Използвайте разумно това време за почивка, защото именно през този топъл период ще можете да подредите приоритетите и да отделите същественото от това, което претрупва живота ви. За повечето знаци от зодиакалният кръг е добре да се възползват от момента и да се заемат с себепознание и разбиране на своя вътрешен свят. Независимо от зодията, този месец ни приканва да бъдем по-смели в мечтите си, да се доверим на интуицията си и не забравяме, че най-добрите моменти в живота често се крият в малките радости, като усмивка, топла прегръдка или споделена тишина. Накратко казано, май е чудесен месец за реализиране на творчество. В работата периода е добър за решителни и проактивни действия, особено през втората половина на месеца. Неблагоприятните и напрегнати моменти очаквайте да бъдат по-скоро в личен план, особено за създаване на семейство, като препоръките на нумеролога са да отложите всякакви сватбени тържества с месец-два. Относно здравето, предупрежденията за вас са за правилно и балансирано хранене, като периода крие рискове от натравяне и проблеми с панкреаса за почти всички знаци. Така че подбирайте щателно менюто си. Може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. А сега преминавам към колективният нумероскоп, конкретно за всяка зодия, като визуално в илюстрации ще ви ги представя в професионална работна среда. Зодия Овен. Драги овни, вие сте като ракета с прегряване. Месец май започва за вас като стартова площадка за космична мисия. Излитате с пълна скорост към целите си, без да поглеждате назад. Слънцето ви дава енергия, Марс ви зарежда с още и над, а околните, те просто се чудят как да ви догонят или къде да се скрият, докато ураганът Овен премине. Този слънчев период ще изисква от вас максимална емоционална сдържаност, което, разбира се, няма да е лесно. Само креативните и уравновесени представители на знака ще могат да напреднат в кариерата и да получат значителни финансови инжекции. Нека просто кажем, че Овенът и бюджетът са като два магнита с еднакъв заряд. Никога не се срещат. Ами да, лъскавите покупки дебнат зад ъгъла, а желанието за нови приключения може да пресуши банковата ви карта преди заплатата. Ако планирате пътуване, оставете някой друг да държи портфейла ви, за да не купите самолетен билет, просто е така. А за някои от вас са възможни неочаквани парични разходи, свързани с децата и тяхното образование. Така че, ако не се вслушате в предупреждението на нумероскопа, финансово месецът ще бъде пропилян. В любовта вие овни сте като буря, силни, страстни и леко неконтролируеми. Ако сте във връзка, половинката ви вече е свикнала с огненият темперамент и се е научила да не пуска иронични забележки, когато сте в режим "аз знам по-добре". Ако сте свободни, флиртовете ще валят като майски дъждове, но внимавайте, че не всеки ще издържи на това темпо. Не избързвайте да влизате в брачни отношения, е съвета за вас. Ще бъде напълно достатъчно да се преместите в същото жилищно пространство, където е и избранникът ви. В сферата на здравето, както вече казах, вие овни сте като изстреляна ракета, но дори и най-бързите машини се нуждаят от поддръжка. Внимавайте с прегарянето, малко почивка няма да ви направи по-слаби. И ако искате да влезете във форма, ще е достатъчно да не ядете след 6 часа вечерта. Като заключение ще ви дам съвет за месец май. Понякога е по-добре да броите до 10 преди да действате. Или поне до 3, ако това е вашият максимум на търпение.
Не всичко трябва да се случва веднага. Доверете се на живота. Работете за целите си, като не забравяте да се наслаждавате на пътя, по който вървите. Месец май ще ви напомни, че всичко е възможно. Вярвайте в себе си, както винаги сте го правили. Скъпи овни, може да ми подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Телец. Царят на удоволствията. И над. Май месец за Телеца е като луксозен шведски бюфет. Желаете от всичко по много. Любов, пари, вкусна храна, почивка и, разбира се, да стане точно както вие си го представяте. В крайна сметка, защо да правите компромиси, когато можете просто да убедите всички, че вашата версия на реалността е най-добрата? Но ще трябва да положите много усилия, за да укрепите финансовото си състояние. Пари ще има, но няма гаранция, че ще останат дълго в сметката, защото луксозните стоки и малките удоволствия ще ви намигат зад всеки ъгъл. И докато другите знаци се отдават на първомайски релакс, за вас, телци, ще бъде важно да напуснете пикника на време, за да не се окаже, че май месец завършва с финансова диета. Така ще можете да положите сериозно начало за охолно съществуване до края на годината. Възможно е да ви бъде предложен интересен проект за съвместна инвестиция. Не го отхвърляйте веднага. Това е вашият шанс, особено за тези, които имат собствен бизнес. В сферата на любовните отношения ще бъдете под покровителството на месец май. Ако сте свободни, ухажорите ще трябва да преминат теста "Достоен ли си за моя стандарт?". Малцина ще успеят. Ако сте във връзка, половинката ви вече е приела, че с вас не се спори, а се преговаря с дипломатични умения. Очаквайте романтични моменти, стига да не прекалите с вашият изискан вкус. За семейните от вас към разрешаването на проблемите вкъщи ще се наложи да подходите с най-голям такт, защото прекалената прямота може сериозно да ви скара с любимият човек. Здравната сфера едва ли ще притесни зодия Телец този месец. Естествено, ако успеете да намалите количеството вкусни, но вредни продукти. Храната е любов, но внимавайте да не прекалите с гурме угощенията. Стомахът ви има лимит, въпреки че душата ви иска още. Дайте си почивка и от напрежението. Не всичко трябва да се планира перфектно. Понякога спонтанността също носи удоволствие. И в заключение, ето един съвет от мен. От време на време оставяйте другите да водят. Дори и вие да знаете по-добре, не е нужно всеки да разбира всичко веднага. Скъпи телци, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Близнаци. Майсторите на многозадачността и хаоса. Драги близнаци, май месец за вас е като групов чат с 20 души. Динамичен, хаотичен и изпълнен с неочаквани обрати. Мозъкът ви ще щрака като интернет браузър с отворени 50 страници в минута, а комуникацията ви ще работи на пълни обороти. Всички ще искат да са около вас, защото вие сте като ходещо ток-шоу. Забавни, остроумни и непредсказуеми. В надпреварата за кариера може вече да не сте лидер поради появата на нов конкурент. Намалете скоростта и го оставете да върви напред. Все още ще имате шанс да направите пълно изявление, когато той се изчерпи. Финансово парите идват и си отиват с същата скорост, с която сменяте мнението си. Балансът ще е предизвикателство, но ако някой може да жонглира с разходи и приходи, това сте именно вие. Този месец се очертава да бъде труден в ежедневните ви дела. Семейството ви постоянно ще изисква от вас да разрешите някои неотложни проблеми. Не отказвайте тези задачи. Благополучието на близките ви наистина зависи от това. В любовта нямате време за скука.
Ако сте във връзка, партньорът ви може да се чувства като гост в реалити предаване. Всеки ден нов сюжет и различни настроения. Ако сте свободни, ухажорите ще се сменят като песни в плейлист. Няма лошо. Разнообразието е ключово, но не забравяйте, че не можете да сте на 3 срещи едновременно. Или можете? Ще трябва да обърнете повече внимание и на външният си вид. Разбира се, вие по рождение сте неотразими, но само тези, които изглеждат добре поддържани и елегантни, ще имат шанс да завържат интересни дълготрайни запознанства. Номероскопа не предрича здравословни проблеми. Енергия имате в излишък, но дали ще я използвате правилно? Внимавайте с преразхода. Не можете да сте навсякъде и да правите всичко едновременно. Въпреки че ще се опитате. Дайте си време за почивка, иначе мозъкът ви ще започне да дава син екран. В заключение ето и съвет от мен за месец май. С един ангажимент по-малко няма да изпуснете нещо специално, а напротив, означава, че сте си запазили място за нещо още по-интересно. Доверете се на живота, работете за целите си, но се наслаждавайте и на пътя, по който вървите. Скъпи близнаци, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Рак. Месец май е като свеж полъх, пробуждащ любовта и вдъхновяващ за смели крачки напред. Но за вас, скъпи рачета, този период ще бъде като сапунена опера, с дълбоки чувства, драматични обрати и няколко сцени, в които ще се чудите защо никой не ви разбира. Ще бъдете по-чувствителни от обикновено, но пък това ви дава предимство. Хората около вас ще се обръщат за съвети, защото никой не чете между редовете така, както вие можете. В работата се очаква период на затишие, който е добре да се използва за наваксване на стари и неуредени въпроси. Ще трябва да демонстрирате чудеса от спокойствие и точност. Това е единственият начин да постигнете успех в надпреварата към вашите цели. Нумерологът предупреждава през този месец: категорично не теглете заеми и не трупайте дългове. Дори и да нямате приходи, използвайте спестяванията си, защото финансово ситуацията ще е доста интересна през месеца. Балансът между нужди и импулсивни покупки ще е вашият голям тест този месец. В любовта всичко е или романтичен филм, или турска драма. Зависи от настроението ви, което, нека да бъдем честни, се сменя на всеки час. Ако сте във връзка, ще искате повече внимание, прегръдки и дълги разговори до късно. Ако сте свободни, ще мечтаете за голямата любов, но тайно ще проверявате дали сте получили отговор на последното си съобщение. Да, знам, че гледате в телефона си с надежда. А семейните от вас нека се опитат по-малко да критикуват партньора си, в противен случай въпросът ще завърши с сериозен конфликт, с конфронтация и споменаване за стари оплаквания. Здравословно внимавайте с настроенията. Те могат да ви изтощят повече, отколкото си мислите. Емоциите са вашата запазена марка и суперсила. В заключение, ето и съвет за месец май от мен. Не всичко е толкова лично, колкото изглежда. Понякога хората просто са разсеяни, а не студени и безчувствени. Отпуснете се и се насладете на пролетта. Скъпи рачета, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхме заедно. Зодия Лъв. Драги знак Лъв, месец май е перфектното време да блеснете. Навсякъде, където стъпите, ще събирате овации и вероятно няколко завистливи погледа. Но какво да се прави? Кралската ви аура просто действа така. Въпреки цялата си независимост, ще трябва да помолите колегите си за помощ, за да може да постигнете високи резултати и признание в професионалната сфера.
Все пак месец май несъмнено ще благоприятства тези лидери в живота, защото за лъвовете бизнесмени няма да е трудно да заразят служителите си с ентусиазъм. Успешно реализираният проект ще донесе не само слава, но и достойна награда за положените усилия. Финансово ще имате склонност към инвестиране в лукс и глезотийки. Спокойно, всичко е наред. Стига да запазите баланс между кралски разходи и кралска стабилност. В любовта, ако сте във връзка, партньорът ви ще трябва да удвои комплиментите и да ви боготвори с още повече ентусиазъм. За семейните сферата на любовта ще изисква голямо внимание. Децата могат да създадат много проблеми, ако не забележите промени в поведението им на време. През месец май номероскопа ви съветва да сте изключително акуратни със здравето си. Тялото ви отдавна сигнализира. Прекаленият ентусиазъм ви кара да правите по 3 неща наведнъж. Дайте си време за релакс и качествен сън, за да поддържате форма на върховно ниво. В заключение, ето и съвет за месец май. Блясъкът е важен, но не забравяйте, че истинската ви сила е в сърцето, а не само в короната. Понякога оставяте най-силно впечатление, когато просто бъдете искрени. Скъпи цар Лъв, може да ме подкрепиш чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за теб. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря за отделеното време. Зодия Дева. Скъпи деви, месец май идва с мисия за вас – да подредите света, или поне бюрото си. Този период на годината ще ви донесе възможности за изкачване по кариерната стълбица, но са възможни и доста неприятности. Не се опитвайте да се оттървете от тях наведнъж и не бързайте с рутинните задачи, за да спечелите не само уважение, но и значително увеличение на заплатата. Колегите ви, както обичайно, ще разчитат на вас да забележите всяка грешка и да организирате хаоса в офиса. Бъдете внимателни. Понякога не всички споделят вашата любов към детайлите. Що се отнася до финансите, вие сте родени банкери. Бюджетът ви е планиран до последната стотинка, но не забравяйте, че понякога и малките удоволствия си струват инвестицията. В любовта, романтиката този месец ще ви поднесе приятни, но леко хаотични изненади. Възможно е партньорът ви да реши, че спонтанните планове са супер идея, а вие, разбира се, ще имате готов резервен план, списък с забележителности и подробна прогноза за времето. Ако сте свободни, шансът за нова среща е голям и не е нужно веднага да проверявате хороскопа на човека, за да разберете дали сте съвместими. Внимавайте все пак в търсенето на романтични приключения, за да не станете жертва на брачен измамник. За семейните домът ще се превърне в мястото, което ще възприемат като надежна крепост. Членовете на семейството ще поемат повечето от домакинските задължения, което ще даде възможност да си поемете дъх. Вашата основна грижа през този месец на годината трябва да бъде здравето. Това е периода, в който трябва да помислите за себе си. Намалете стреса с малко повече време сред природата, йога или поне по 10 минути дълбоко дишане. В заключение, ето и съвет за вас. Скъпи деви, бъдете спокойни. Май ще бъде месец на продуктивност, просто си позволете понякога да се отпуснете, защото светът няма да се срине, ако планът ви се промени с 5 минути. Може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви, че отделихте от ценното си време. Зодия Везни. Скъпи Везни, май месец ви носи баланс или поне поредната дилема. Ако отдавна искате да смените професията или местоработата си, сега е моментът да предприемете стъпки в тази посока. Действайте решително, имате много шансове за успех.
В работата месецът ще ви тества дали можете да кажете «не» на поредната задача, която няма да е ваше задължение. Ето и съвет от нумеролога. Бъдете дипломатични, но не се оставяйте да носите чуждото бреме. Финансово сте в стабилна позиция, но сред толкова изкушаващи нови модни находки, поне веднъж се запитайте: трябва ли ми това наистина в моя гардероб? В любовта, романтиката този месец ще ви кара да се чудите дали да изберете спокойствието на домашната вечер или блясъка на социалният живот. Ако сте обвързани, ще трябва да намерите златната среда между личното време и вниманието към партньора. Самотните везни няма да имат време за срещи. Въпреки че ухажорите ще се редят като на кастинг за филм, но избирането на главната роля ще е сложна задача. Затова всичките ви мисли ще бъдат насочени само към лично израстване. Здравословно, йога, танци или разходки в парка ще ви помогнат да се заредите с енергия. Внимавайте с преяждането на вечерни събития. Понякога малките хапки са по-опасни от цяло меню. Ето и един съвет в заключение за вас. Месец май ви носи интересни срещи и няколко важни решения. А дали ще изберете правилното? Доверете се на живота, работете за целите си и се наслаждавайте на пътя, по който вървите. В най-лошия случай винаги може да промените мнението си. Скъпи везни, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието тук отдолу под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Скорпион. Драги Скорпион, май месец идва с мистерия, страст, приятни изненади и малко подозрение към всичко и всички. Подгответе се през периода за дългоочакваното преместване или големите покупки, които ще можете лесно да финансирате. Идват отлични дни и за скорпионите, занимаващи се с бизнес. Партньорите ще ви предложат няколко изгодни нови схеми, които си струва да приложите. Не давайте обаче пари на заем през месец май, тъй като това може да доведе до загуба на добър приятел, съветва нумеролога. В офиса всички се чудят как винаги усещате, когато нещо се готви зад гърба ви. Истината е, че просто сте на друго ниво. Радара на Скорпиона не прощава. Не прекалявайте с желанието да контролирате всичко. Колегите или ви обичат, или се страхуват от вас. В крайна сметка важното е, че вършат работа. В любовта, ако сте свободни, някой ви наблюдава с интерес, но вие вече сте го разкрили и разгадавате стратегията му. Вашето шесто чувство е на ниво детектор на лъжата, а интуицията ви няма да позволи на никого да ви мами, дори и с малки добронамерени лъжи. Ако сте обвързани, партньорът ви може да се чуди защо го гледате така подозрително, докато си проверява телефона. Спокойно. Нумероскопът подсказва, че няма нищо съмнително. Здравословно е време да разтоварите напрежението с водни процедури или просто добра тренировка. Следете енергията си. Прекаленото претоварване може да ви изтощи. И в заключение, май месец ви носи успехи, страст и няколко предизвикателства, които с удоволствие ще разгадаете. Просто не забравяйте, понякога не всичко е дълбока конспирация, само понякога. И все пак, доверете се на живота, работете за целите си, но се наслаждавайте и на пътя, по който вървите. Скъпи скорпиони, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Стрелец. Драги стрелци, май месец идва с пълен куфър нови планове и поне 3 билета в джоба, защото кой знае къде ще ви отвее вятърът. Периодите на щастие ще се редуват с напрегнати дни.
Никак няма да ви е лесно да се балансирате, но ще трябва да подходите философски към този период от живота и да извлечете полезни уроци от всякакви ситуации. Относно работата имате хиляди идеи, а този месец някоя от тях може да се окаже и златна мина. Само не забравяйте, че за да се реализират, трябва поне малко постоянство. Знам, трудна работа за стрелец. Ако работата ви включва пътувания, вие сте в стихията си. Ако ли не, може би пак ще намерите начин да излезете в командировка или поне да изчезнете за малко. Помислете дали това ще е добър вариант, защото на работното място са възможни и скандали заради някой, който е пристигнал не толкова отдавна, но вече е успял да внесе объркване в добре координираният ви екип. Не се притеснявайте, интригата му ще бъде много бързо разобличена и без ваша намеса. Останете в обсек все пак. Финансово май месец е благосклонен към вас, но това не означава, че трябва да похарчите всичко за билети за следващото приключение. Или може би точно това значи? По отношение на любовта, ако сте обвързани, партньорът ви вече се е примирил с факта, че не можете да стоите на едно място. Важно е само да си припомнете от време на време, че изненадващо пътуване в друг град без предупреждение не винаги се приема с ентусиазъм. И не бързайте да се отдалечавате от половинката и децата си, за да не създадете напрегната ситуация. Ако сте свободни, интересен човек може да се появи на хоризонта, но въпросът е дали ще ви стигне търпението да останете достатъчно дълго, за да се опознаете. Въпреки цялата сложност и напрежение на май месец, стрелците няма да бъдат притеснени от здравето си. Тялото ви просто има нужда от движение, но в това няма изненада. Въпросът е, ще заложите ли на спорт или просто ще тичате към следващата си дестинация. Внимавайте с импулсивните решения. Може да се окаже, че сте се записали за маратон в друг град, без дори да осъзнавате кога сте го направили. И в заключение един съвет за вас. Месец май ви носи нови приключения, възможности и вълнуващи срещи. Доверете му се, работете за целите си и се наслаждавайте на пътя, но просто се уверете, че понякога някой от близките ви все пак знае къде сте. Не за друго, а защото ви обичат и искат да ви намерят, ако изчезнете в търсене на следващата голяма история. Скъпи стрелци, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Козирог. Скъпи представители на знак Козирог, май месец ви намира с дълъг списък задачи, поглед забит в бъдещето и леко раздразнение към всички, които не си знаят приоритетите. В работата месецът ще бъде особено добър за тези, които се занимават с интелектуална дейност. Ето тук вече сте в стихията си. Свежите идеи и нови подходи ще станат ваши постоянни спътници. Работните ви амбиции този месец стигат небесата, а дисциплината ви е по-непоклатима от скала. Живеете за днес и същевременно планирате бъдещето, без да се тревожите за пропуснати възможности. Всички около вас се чудят как успявате. Отговорът е лесен. Козирогът няма време за губене. Финансово май месец е стабилен, но вие и без това не сте склонни към необмислени харчове. Все пак позволете си малко разкош, например нов тефтер за планиране или семинар за личностно развитие. По отношение на любовта, ако сте свободни, ще трябва някой наистина амбициозен човек да привлече вниманието ви. Не просто чаровник, а такъв със стратегия, план и бъдеща 5-годишна визия за живота си. Ако сте във връзка, партньорът ви вече знае. Най-добрият начин да прекара време с вас този месец е да ви помогне с някой важен проект. За семейните представители никак не е добре, ако обръщат внимание на флирта в работата. Това няма да може да се скрие и ще предизвика буря от ревност от страна на половинката ви. Ситуацията може дори да завърши с раздяла.
Здравословно внимавайте с претоварването. Дори най-силните кози рози понякога се нуждаят от почивка. Тялото ви е издържливо, но и то си има лимити. Месец май ви напомня, че да спите по 5 часа не е най-ефективното управление на времето ви, а просто покана за изтощение. Имунитетът ви може да претърпи неприятен срив, така че пазете се. В заключение, месеца ви носи успехи, но ви напомня, че животът не е само работа и цели. Понякога малко безгрижност може да бъде най-добрата инвестиция. И да, знаем, че дори почивката ви е стратегически планирана, но поне се опитайте да се насладите на момента. Драги Козирог, може да ме подкрепиш чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за теб. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря за отделеното време. Зодия Водолей. Драги Водолей, месец май ще ви завари в обичайното ваше състояние, с една идея пред всички останали и със смисъл, която прескача времето и пространството. Периодът ще е благосклонен към вас и ще ви направи истински господари на живота. Каквото и да предприемете, ще завърши перфектно. Достатъчно ще бъде само да сте с добри намерения. Но не използвайте късмета, който ще получите през месеца, за да уреждате сметки с стари врагове или да отмъщавате на недоброжелатели, е съвета на нумеролога. В работата периодът ще бъде особено добър за ангажираните в социалната сфера и доброволците водолеи. Всички около вас ще се чудят как въобще се справяте в корпоративния свят, а истината е, че просто сте гении. Вие мислите нестандартно и намирате решения, които никой друг дори не е обмислял. А какъв е тогава проблемът, ще се запитате? Ами, може би шефовете ви не винаги схващат визията ви, но това да не ви спира. Не обръщайте внимание. Все пак бъдещето е ваше. Финансово месецът е стабилен, макар че част от бюджета ви може да излети за някоя нова технология или вдъхновяващо пътуване. Периода през май обаче ще изисква за семейните от вас изключителна искреност и честност. Не се опитвайте да скриете доходите си от вашия партньор, са предупрежденията за вас, защото всяко скривалище ще бъде открито и ще породи съмнение, че се опитвате да финансирате лични капризи за сметка на членовете на семейството. В любовта, ако сте във връзка, партньорът ви вече е приел факта, че сте непредсказуеми и обичате спонтанността. Но този месец, изненадващо дори за самите вас, може да се окажете в настроение за романтични жестове, в стил Водолей. Очаквайте внезапни импулси за нощно каране на колело под звездите или пикник в средата на работния ден. Ако сте свободни, не се притеснявайте, няма да останете сами дълго. Вашата аура на нестандартност привлича любопитни души като магнит. Най-вероятно някой от общите ви приятели ще ви запознае с бъдещият ви избранник, така че не отказвайте покани за партита. Относно здравето, енергията ви е като електрически ток. На моменти сте пълни с живот, а в други усещате нужда за тотално изключване. Балансът е ключът. Опитайте се да спите повече. Знаем, че умът ви никога не почива, но все пак. Разходките сред природата или някой нов спорт, който още не сте пробвали, ще ви презаредят. В заключение, май месец ще ви носи възможности за нови приятелства, неочаквани пътувания и още повече идеи, които ще накарат хората да ви гледат с удивление. Бъдете себе си, защото светът има нужда точно от вашата нестандартност. Скъпи Водолей, може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. Зодия Риби. Скъпи рибки, месец май ви носи вълшебни вибрации, мечтателни моменти и достатъчно поводи да потънете в собствената си приказка.
Но тази розова прогноза се отнася само за онези представители на този знак, които са успели добре да се потрудят миналият месец. Работата през майският период ще върви на приливи и отливи. Вдъхновението ви идва внезапно, но също така изчезва в най-неочакваните моменти. Колегите ви се чудят дали сте в офиса или в някоя паралелна вселена, а вие просто сте заети с дълбоки мисли за смисъла на живота. Финансово се пазете от импулсивни покупки, особено от предмети, които усещате на енергийно ниво. Рибки, не всичко, което блести, е амулет на съдбата. В любовен аспект, вашата половинка ще се опита през майските дни да внесе свежа нотка във връзката, като се заеме с организацията на свободното време. Романтиката този месец за семейните от вас ще е като сцена от любимият ви филм. Всичко е меко осветено, музиката е правилната, а вие сте главните герои. Ако сте във връзка, очаквайте моменти на дълбока емоционална свързаност, вечерни разходки, тайни погледи и разбиране без думи. Ако сте свободни, шансът да срещнете някого, който ще ви плени с дълбокия си поглед и мистериозна душа, е огромен. Само не забравяйте да проверите дали не си въобразявате, защото знаем, че вашето въображение може да създаде цели любовни истории, без другият човек дори да подозира. По отношение на здравето, вашето тяло е като деликатен музикален инструмент. Когато сте в хармония, всичко звучи прекрасно, но ако се натоварите прекалено, може да се настроите на минорна тоналност. Грижете се за себе си с повече време за почивка, вода и релаксиращи ароматни бани, масажи или просто съзерцаване на облаците. А ако искате да се подготвите предварително за плажния сезон, отидете на фитнес, за да не се налага да харчите пари за актуализиране на гардероба си по-късно. И в заключение един съвет от мен. Месец май ви дава възможност да мечтаете, да се влюбите отново или за първи път и да създадете нещо красиво. Бъдете нежни със себе си, защото когато вие сте щастливи, светът около вас също става по-вълшебен. Това беше нумероскопа за месец май от мен нумеролог Розалия Скалбатис. Може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. До скоро!